Дигай мама да го дигни. Айде, мамо, прав. Прав. Абе, прав. Ай, Прав. пусни да е мама. Така, айде сега при мама. Браво! Айде сега при мама. Къде е мама? Айде, готов ли си? По-далеч. Айде да ходи повече детето. Той при теб се фърля. Айде пак само обратно. Айде при тати! Айде при тати сега. Браво! Айде, браво! Браво. Мама да пуска. Окей. Окей. Къде отиваме? При телефона. Ела при мен. Ела при мен. Мама ли ще да пусне по-рано? Айде при мама ще дам телефона. Да гледаме. Дечко. При мама. Къде е мама? Къде е мама? Иди при мама. Айде при мама. При мама. При мама. Айде! Браво! Папа!